над 20 години практика, архитект Бакалова е изпълнила около 150-200 обекта, сред които археологическите са от различни епохи. За мен е изключително удоволствие да споделям опита, който съм натрупала и да чувам и колегите какво са направили, защото винаги се учиш от това, което правят другите. Винаги е интересно. И разказахте за своя проект за гробницата и комплекса Оструша. Какво се случи с него, на какъв етап сте, какви дейности извършихте? Всъщност той е завършен обекта, но все още има предизвикателства, защото се оказва, че не можем да отговорим на параметрите на микроклимата и се правят допълнителни изследвания и съответно се предвиждат допълнителни действия, за да можем да подобрим микроклимата. Иначе задачата беше изключително предизвикателство, както като архитектура, като художествен образ. Отказахме се от много варианти, преди да стигнем до последното решение, което изглежда просто, семпло, ясно, но го видяхме, т.е. последно, така, една искра, която една нощ ме порази. Иначе предизвикателство е огромно, защото там задачата не е само архитектурна, не е само за експониране. Имаше много, не е само технологична, как да се натрупат тия земни маси, да не се свличат. Това са огромни обеми, 70 метра диаметър на могилата. Бих казала, че извършихме дейност сравнима с това, което траките преди нас са направили. Но голямото предизвикателство беше как да опазим обекта през цялото време с подходящ микроклимат, да не го нараним чисто механично, да премостим саркофага с две много тежки греди по 15 тона всяка, по 18 метра дълги, самия кофраж дори да се направи, да издържи, да се работи. Беше предизвикателство, имаше самостоятелен проект за него. Всяко нещо беше трудно. Оказа се, че много неща не са правени в България до този момент. Никой не беше огъвал толкова големи листове плътен поликарбонат, за да направим саркофага, примерно. Наложи се да чета от китайски с Google преводач, да се запознае с технологията и заедно с една от фирма с по-смел собственик, който беше готов да експериментира, да работим. Работеше в изключително тежки условия, включително камъните ги, примерно, правихме на стилоза, когато навън бяха минусови температури, бяха блокирали даже пътищата и се наложи от щаба да ни пуснат само нас, за да можем да работим, тъй като сроковете ни гониха. Имаше много приключения, много премеждане, но може би основното предизвикателство беше как този саркофаг на 2500 години да го предадем на следващите поколения. Дори в случай на катаклизъм, унищожаване на тая сграда, да знаем, че ако се самозатрупа, след 2500 години археолозите ще намерят също толкова запазен обект. Така че от една страна са ползвани иновации, почти космически технологии. От друга страна сме се придържали към това да ползваме наистина природни материали. Нещо, в което ми се убедили. Защото колкото е интересна химията, колкото добре да ни изглежда, тя не е тествана. Тя не е на 1000 години. Тя е на 100 или на 10. А ние мислим за 2500 години напред, затова спряхме основно на материали, които са естествени. И основният, може би, вън архитектурния образ, който по някакъв начин решихме още при проектирането, беше сблъсъка с факта, че 60 тона саркофаг, 40 тона е един камък, който е самата стая, 20 тона е покривчето, капака, реално се намират във въздуха. Защото отдолу е маниарски изкоп, който е направен преди 1500 години, примерно първия, малко по-късно втория, е унищожил основата. И знаеш, беше чудо как въобще това нещо се е съхранило, до някъде изради съседните полета, които бяха затрупани с пясък, нали? Но най-вече в момента, в който почнахме да разкриваме, предизвикателството беше как да оплътним отдолу, при условие, че нямаме право да пуснем човек, опасно е, тези 60 тона всеки един момент могат да затиснат някой. Трябваше много хитроумно хитроумни решения да намерим. Беше предизвикателство дори да намеря съвременен конструктор, който е готов да изчисли статика с камък и метални скоби. И в интерес на истината го направи млад човек, който е по-скоро инженер, земна механика. Чрез какви архитектурни похвати съвременни се умявате да запазите хем историческата стойност на даден обект, хем да е конвенционален? А всъщност основното, за което ние ползваме новите технологии, е проучването.
3D сканиране, разбира се, то вече е норма. Геофизика, с която успяхме да намерим тези скоби между камъните, те не се виждат. Ние на практика буквално с рентгенова технология сме ги намерили. Изследванията на земната основа, като плътност, като носимоспособност, изследванията за микропукнатини, които могат да доведат до спукване на саркофага. Това също е направено със съвременни технологии. Лабораторни изследвания на камъка, на разтворите, когато тръгнахме да търсим вече проектно решение, да тестваме земната основа, ако добавяме различна химия, как ще се държи, съответно ли да бъде изпитвана в лаборатории. Но мога да кажа, че основно сме ползвали новите технологии при проучване. Както се прави диагностика на човек, така се прави диагностика и на сградата. И е много важно диагностиката да е добра, защото тя предопределя решението. И както в медицината, основният принцип е не вреди. Мисли, не ползвай непознати материали, ако нямаш сигурност, особено когато обектът е толкова уникален. Нямаме 100 струши, имаме една единствена и не само в България. И в този смисъл там сме се придържали към изпитаните рецепти от древността. Буквално. На хиляди години. По-точно на 2500 години. Да не говорим, че сме се придържали до толкова, доколкото ги познаваме. Пак бих искала да отбележа, че траките особено в някои от техниките, които са ползвали, ние до сега не знаем как точно са успявали да изпълнят определени дейности. Примерно тази толкова финна структура от 2-3 мм, която е върху камъка, която е издържала 2500 години, която е живописвана, в която има инкрустирани златни елементи. Или пък да кажем уловните заливки. Как тези 20 тона на капака са стояли във въздуха, за да може да се постави и то достатъчно количество меко олово, разтепено, поставяйки саркофага внимателно да не олее. Беше много интересно да довери това, че самата образност на този саркофаг е различна, начинът по който е граден. Примерно там имаме една стая, условно да наречем, към която няма врата. И основният въпрос беше защо? Каква е тая гробница, в която нямаш врата? Предположихме, че моето лично предположение, че там е било трезор, тъй като те се обграбване още на времето, да е сигурен човека, че в отвъдния свят ще си намери необходимата посуда, просто в помещение без врата. Наистина и детективска работа, изследователска, малко тип лекар, изследовател. Всичко това се съчетава един такъв обект.